Можем да продължаваме. Във всичко, което си говорим тук, трябва да има някаква доза забавление. И аз мисля, че ако ние само стоим тук и си приказваме и си разменяме мисли, това по-скоро на границата на забавлението и дай Боже да прескочим в границата на полезното. И ще си позволя да се върнем преди малко на тази така любима тема за хляба и за това, кое е по-доброто, защото той има връзка с нещо важно, което трябва да си да обменим мисли, начинът, по който разсъждаваме и как наблюдаваме вътре в себе си, за да има неща, които трябва да ги изкараме. Преди това искам да кажа как схващате за слънчевата педагогика нейната структура, какво представлява. Имаше някъде качено в интернет една малка статия, в която е описано, че слънчевата педагогика има една теоретична част, има една практическа част, която е свързана с нейната методология, така да го наречем по-научно. А в теоретическата част има приказване, мислене, обсъждане, така както тук ги говорихме нещата. И ако, извинявам се, ако сме били малко, съм бил по-твърд, когато говорихме тук за хляба, съжалявам. Аз бих желал даже до толкова да бъдем свободни, че ако иначе пък се стресираме, вие не си казвате това, което мислите, и няма да бъде същото. Дори все едно трябва да бъдем като Галилей, който нали, го тормозили най-накрая, казвам, че пак се върти. И затова дори сега и да си говорим неща, които понякога влезат в противоречие или в стълкновение с някои разбирания, които вие имате, по-добре си ги запазете, защото понякога може да направим злото. Пример, който давахме за плевелите, то е следния. Има скачени мисли. Откъде да знаем дали, ако изкараме тази мисъл, че хляба е лош, с него няма да изкараме нещо много полезно, което стои в съзнанието на човека, който го е изказал. И че може би пък тази мисъл е свързана с цялото направление за здравословен начин на живот въобще в съзнанието на някого. Така че ако издърпваме това, може да издърпваме и нещо друго на другия край, не се знае какво се намира. Има скачени мисли, затова много предпазливо трябва да гледаме вътре в себе си и в главите на другите, ако успеем да погледнем. Слънчевата педагогика, теоретическата част, има една обща мирогледна, както си споделяме и както виждате, вие веднага влизате в практически въпроси. Как за храненето, как за дишането, колко много време ни отнее темата за въобще за храненето, как да направим децата послушни. Понякога в тези въпроси ние имаме най-изпреварваща част. Например, как да направим децата послушни, кога? В 12 часа, в петък, примерно, когато обядват. Обаче, какво сме правили понеделник, вторник, сряда и четвъртък? Тогава, ако нали вие зададе въпроса, какво да направим на обяда, за да бъдат децата тихи? А ние тогава ще питаме, а вие какво направихте или ние какво сме направили в сутринта? А какво направихме предходния ден? Какво направихме тогава, когато не са яли, за да стигнем до процеса за ядене? Нали разбирате? Това е смисъла, че за да бъдат тихи, някой нещо преди това трябва да е свършил. Все едно сега да ви кажа, спейте една песен, обаче Сашко не ви казва нито текста, нито мелодията, какво да изпеем, няма какво да изпеем. И за децата това се явява едно изпълнение на нещо. Тоест те няма как да бъдат тихи, ако преди това някой в часа по... дори в човек и обществото, или в човек и природа, или по музика, дори някой нещо не им е обяснил, за да ги подготви. И когато са подготвени, като дойдат, тогава вече ще бъде много по-лесно, защото вече има един наклон в съзнанието и тогава нещата се търкалят от само себе си. Продължаваме да гледаме какво по някой път е така, още минали път си го говорихме, като се съберат много хора, много лесно мислите скачат също като въшките от една глава на друга. Да, и е много опасно, защото някои могат да скочат и като въшки, други като гниди. Много образен пример. Може да не чеси. Може да не чеси. То човек дали се чеше заради мисли или заради въшки, някой път е едно и също. Да. Като започваме от някъде човек, за да изучава, например сега, понеже темата е за живата природа, все таки трябва да се започне от нещо познато. И къде е противоречието в самото съчетание жива природа? Защото за едни хора, ако кажем природа, това изчерпва всичко, обаче когато кажем, че природа е жива,
веднага, все едно да светнем с фенерче срещу някакъв предмет, той ще се освети от една страна, обаче от другата страна ще остане тъмен. Много трудно можем да осветим едно нещо от всякъде. И понеже считам, че тази тема за природата е подобна, затова коя е тъмната част? Много ясно, щом имаме жива природа, значи има и умряла. Мъртва. Нали? Това е. Щом има жива, би трябвало да има и мъртва. И сега какво става? Аз бях артилерист, стрелях на съоръзия в казаната. И знам следното нещо и в изстрелването на космическите кораби пак е също нещо. Ако в даденото направление или в траекторията на нещо, което трябва да направиш, ти още в началото го отклониш дори само с 1 мм, то като се придвижи на много голямо разстояние, тогава това ще стане километри. Нали е така? Ако го прехвърлям в областта на мислите, представете си едно нещо, ако го отклоним в децата, човек като стане възрастен и стар, съвсем ще бъде изперкал. И затова са изперкали някои от старите хора. Просто отклонението, направлението, което е дадено, е в такава посока. И ако няма някакви такива резервни двигатели, както при космическите кораби, да ги върнат обратно, от време на време да ги включват, да коригират траекторията, тогава ясно къде ще свършим. Това е, аз считам, че в известен смисъл, поне за мен, такъв вид срещи не се явяват да си коригираме траекторията. Сега, понеже ние сме минали вече оттам, нас вече сте ни бутнали, защото когато отидем в училище и ги учим тези неща в първи клас, в преучилищна, първи и втори, някой вече ни е казал, че природа е два вида. Нали е така? А понеже, когато изучаваме слънчевата педагогика в теоретичната част, там има много направления и лъчи. Един от лъчите е да знаем значението на числата. И ако кажа, че има жива и нежива природа, това е числото 2. Нали 2? А 2 означава двама човека на едно място, които могат да се съберат. Те могат да бъдат приятели, но те могат да се скарат. Като съберем две животни, те ще си пречат. И ако има две растения в една секция, и те няма да могат да живеят. И затова в главите ни, ако има две мисли, че има жива и нежива природа, едната трябва да отстъпи. Обикновено виждаме какъв е резултата. Щом нашето отношение като цяло, като хора, към природа е такова, значи ние възприемаме като нежива природа. Тоест едната мисъл, за съжаление, се оказвала по-силна. И сега ние трябва да подхраним нещо друго или да го подхраним другата идея, или така да я разширим, че тя по някакъв начин да погълни тази, която е паразитна и черпа от енергията. Коя е живата природа, както се учи в училище, знаете? Нали? Ясно. А не живата, също знаем, че включва всички неща, които до сега той ги говореше. 4D фактора, то така беше замислено, че едната лекция да сяда след другата. Странното е, че тя включва и светлината, и въздуха, и водата, и храната, и земята, и топлината, всичко това, което ние сега наричаме нежива природа. И така се нарича. И тогава вече става противоречието. От една страна, Слънцето е от неживата природа. От друга страна, когато детето вземе учебника и започва да чете, то пише така в определението за Слънцето. Слънцето дава живот на цялата природа. Нали така пише на другата страница? Значи тук пише, че е нежива. Тук пише, че дава живот на цялата природа. Как? Може ли нещо, което е мъртво, да дава живот на друго? Няма как. И водата. И водата. Всичко е така. Значи от една страна Слънцето било мъртво, обаче изпращало живот и енергия и светлина и топлина, която се ползва от растенията, от животните и от хората. Това е противоречие, обаче то е скрито и остава така в главите на децата и на хората, на нас. И затова сега вече започваме да се направим, нали, да така на себе си едно като операция. Отваряме, изрежем нещо, да се махне или да имаме някакъв друг метод, защото някакъв път операцията няма добър резултат. Обаче имаме неща вътре, внушени са и трябва да ги открием.
въобще всяко такова нещо, което е отрицателно вътре, трябва също както като домакини, като почвате чистите ориза или боба или леща си кое, това добре надясно, другото наляво. И след това ги събираме и ги изхвърляме. Затова, когато се домогнем до една такава права мисъл, тази мисъл дори трябва да се запише в буквалния и в предостния смисъл, да я запомним като идея и дори сега ще го направим след малко и ще го запишем на самия лист. Защото всички действия, които ние вършим, те могат да имат преносно значение и могат да имат отдалечен, но позитивен резултат, а може нищо да не се случи. Например, ако само по обикновен начин си водите записки в тефтера сега и на листите, е едно. Но представете си, че направим сега едно сравнение такова. Вие сте едни хора, които си купувате едно парче нива някъде, тук със София звучи много странно, така че сме решили да ставаме земеделци, влагаме, инвестираме, купуваме си, след това отиваме, обработваме, сеем, след една година си имаме реколтата, събираме и всичко. Как това би се изразило с листа и с всичко това, което сега върши тук? Ние сега не сме земеделци, но в известен смисъл сме. Всички имате една нива, което е листа. Всички имате рало, което е химикала. И всички имате семена, които са буките. И сега като напишем едно изречение, да кажем изречението... Да напишем изречението само живота може да роди живота. Да. Ето и до посяване. Все едно, разоравяйки с химикала, сеем тези семена. И това е една идея, която ще даде после като израсти. Те нали, братят семената, житото и от тебе ще излезе. Понеже житото е символ на всичко това, което в момента говорим като за живот. Дори така по-близък би бил до нас отговор, защото децата се стремят към тестените храни. Нали, всяка култура се храни от определена храна, да кажем, ориза е дал храна на цялата култура, която се намира на изток. Царевицата е изкранала днес от Южна Америка, сега западната култура се храни от житото. Кой знае от какво ще се храни бъдещата култура? Да разсъждаваме още малко за слънцето, за което казахме, че по обратния начин ние доказахме, че всъщност то трябва да бъде живо, с тази мисъл. Нали така? Обратно разсъждавахме и така си го доказваме на нас. Всъщност ние дори не трябва да си ги доказваме, защото ако започнем да си ги доказваме, означава, че нещо в нас съмнението пак е взело превес. Просто разсъждавахме. И ако си казваме в резултата на тази логика, че Слънцето е живо, тогава това е един... Във всяко живо нещо има един организиращ принцип. Нали, което е живо, то се държи събрано, организира и се управлява по ред, правила и закони. Ако умре нещо, веднага се разпада. А там, където има разумност, значи там работят тези принципи. И сега правим още такива заключения. Ако Слънцето е живо, то значи има правила, по които то провежда своята жизнена дейност, защото и то живее. Ако обаче то има такава дейност и живее, и има правила, значи има разумност. И тогава става така, че значи Слънцето е разумно. И тогава, ако Слънцето е разумно, не може от нещо разумно да излезе нещо неразумно. И сега светлината, която влиза през прозорците, е от Слънцето. Тази, която свети от лампите, не е. Една от двете съдържа в себе си тази разумност. Не само, че е разумна, ами е жива. И затова записваме другите мисли. Сега ги слагаме тези мисли също като едни основи. Така, така, така и после ще кръстосат с други. Трябва да се направи една основа. И затова първо нещо, че само живота ражда живот. Това изключва всички от тези неща за неживата природа, която пак ще говорим.
Другата мисъл, която е, че светлината е жива и светлината е разумна. Две отделни изречения. Светлината е жива и светлината е разумна. Сега ще направим един експеримент, малък, като за стая. Стаен експеримент. Той е следния. Първо пак ще си представим нещо. Да си представим, че искаме да се запознаем с един човек, който е много известен, много умен, много добър. Искаме да се запознаем с него, обаче няма как да се случи. Просто нямаме достъп до него. Никакъв начин не може. Трябва някой да каже за нас, да ни препоръча или да му обърне внимание ние, за да се може да се ръкуваме, да се поздравим, да разменим някакви думи и така. По отношение на светлината, работа се долу-горе така. Ако ние искам да се свържим със светлината и това, че тя е разумна, преди малко тук давах примера, че ако очите не се отворят към светлината, няма кой да ги организира, те ще редуцират, ще се изчезнат, ще се развалят и така нататък. Ако ние, като излизаме на слънце, на светлина по-скоро, защото и в облачни дни работи, ние нямаме тази мисъл, че светлината е жива или светлината е разумна, ние ще се стремим към всички тези неща, които говорим, но няма кой да ни запознае с нея. Няма как да направим вътрешния контакт. И тогава няма как да се изсипят в главите ни или да влязат по тих начин всички тези мисли, които ние очакваме да влязат и да си ги носим сами, а те ще удрят така по нашата глава, както удрят дъжда по камъка. Вали дъжда по камъка, накрая камъка нищо не придобива, обаче ако го вали над някоя градина или нива, тогава то потъва вътре водата. И ако ние си кажем, че светлината е жива и разумна, тогава вече това ще мине през нашите глави. Не, че до сега сме били дървени глави или камени глави и такива глупави хора. Не. Просто тази обвивка, която в момента ние сме създали с съмнение, с недоверие, с всичко това, което е, то е, за да може да се научим да преценяме. Било хора, било условия, било всичко друго. Но когато отидем обаче през светлината и дори по улицата да вървим още по-добре на планината, на слънцето, на чист въздух, да седнеш някъде до някой извор или до някое дърво, тогава вече можеш да бъдеш максимално открит, поне за определено време, и да си казваш всички тези работи. А след това, като отидем на други места, които са по-натоварени с хора, тогава пак можем да си бъдем предпазили. От време на време трябва да правим този експеримент. Да си отваряме така главата и съзнанието на светлината. И затова експериментът да бъде следния. Една минута ще размишляваме, но всъщност има няколко неща. Сега ще предикуваме 5 думи. Например, моля да ги запишете, ако обичате. Например, съсредоточение, съсредоточаване. Размишление. Съзерцание. Молитва и концентрация. Я ще ви помоля за кратко време да ги подредите в някаква иерархия, която вие виждате. За вас сами. Да ги подредите в някакъв ред. Във връзка, която само вие виждате за себе си.
подредихте ги. Може ли някой да даде един пример? Кое е сложил най-в началото, кое е в края? Да? Сърца ми в началото, но може да направя. Добре, да. Всъщност и на мен молитва ми е накрая, но сега се замислям, че не съм сигурна дали всъщност не е в началото. Аз поставих съзерцание в началото и в края. Да, ето, съзерцание, съсредоточаване, концентрация, размишление, молитва и после пак съзерцание. Концентрация. Затворен кръг. Затворен кръг. Добре. Размишление на първо место. Нали, казахме си, че това е ваша логика, нищо не казваме. Каквото, всичко е правилно. Което с написано, всичко е вярно. Сега от всички тези пет трябва да изберем само едно. Или две, в които можем да ги комбинираме като един метод. Със сигурност трябва да ме съзерцаваме, защото упражнението искаме да го направим с отворени очи. С отворени очи. С отворени очи да наблюдаваме светлината. И да мислим за нея като жива и като разумна. Една минута. Съзерцание и размишление. Сега. Разликата между съсредоточаване и концентрация. Концентрацията е достигнат момент. Съсредоточаването е процес. Съсредоточаването в смисъл на навлизане в концентрация. Няма да обясня сега. Друг път. Не. Сигурно има разлика. Да. Даже и да го знаете. Добре, започваме да се засичаме. 39 до 40. Една минута. Върху изречението светлината е жива и разумна. Една минута мина. Сега трябва да допишем онези изречения. Понеже живата природа обхваща всичко в себе си, в смисъла по който е използвано тук, и освен растенията, животните, човека, гъбите, всичко останало, тя тук, в смисъл на това, което си говорим, включва и топлината, и светлината, и въздуха, и водата, и земята. Тези изречения, жива и разумна, трябва да ги допишете за всички останали неща. Сега, както пише светлината е жива, така да напишем топлината е жива, топлината е разумна. Въздухът е жив, въздухът е разумен. И така да довършим за всички останали неща. И за земята, и за водата. И минералите.
Готов? Начинът, по който мислям за светлината, е, може да бъде изключително прагматичен тогава, да кажем, ако човек има, да кажем, го боли корема. Може да си вземе една чаша с топла вода, да се обърне с гръб към слънцето, да си мисли това нещо, че светлината е жива, разумна и да пие топла вода, тогава действите по-бързо ще се оправи, отколкото ако го направи без дори да го мисли, без да мисли тези, без тази идея да стои в ума. С гръб към слънцето, с една чаша топла вода и да мисли, че светлината е жива, разумна, е лекарство. И за човека вътре, и за това, и за тялото. Друго нещо, което е важно за живата природа, то всъщност не че всичко е важно, то ясно, че всичко е важно, но въпросът е ние да направим някаква връзка. И затова сега ние търсим тук каналите. Ако един трамвай не е свързан с жиците, няма да бързи. И нас тези жици по някакъв път се разкачат. Било от завоите, които имаме по пъти си в живота, било от някакви други причини, някакъв път жиците ни падат. И просто трябва да излезем, да сложим ръкавиците и да ги наместим. И затова всички тези работи, едни помощни такива материали, упражненията, които вършим, разговорите, за да може човек да се скачи. А първото скачване, то ще стане по два начина. Или в ума да се скачим, или да направим някакво упражнение с тялото си, за да може да се свържим с тези енергии. Иначе оставаме откъснати от тях. А нашата идея, моята и вашата и на всички тук, които са, точно да бъдем свързани. Защото иначе аз ви пак казвам, ние сме отделени, още от малки сме отделени от тези неща. Също, друго разделение, че в живата природа царството на минералите го има, царството на животните, на растенията и на хората. И това е много лесно да се осъзнае, когато ти на разходка на Витоша или на някаква планина. Всичко е окей, щъкат си туристи, птичките пеят, нали, бордата си върви, треви, всичко има. Готово, царството на живата природа си го има. Ако ти те в Мол Сердика, къде е живата природа? Къде е живата природа там? Има ли? Светла каза, колкото и да не ми се вера, го има. Това е обяснение от Пола. Има такива обяснения. Има секси. Не, най-малкото е, че нали, трябва да открием вътре в себе си къде е. И затова ме едно сега такова съответствие, което защо всъщност това са едни кратки, пак казвам, като едни мисли, които са нахвърлени, за да може някога, ако имаме някаква задача, свързана с нас, те често задачи са по здравословни причини по някакви други, но както и да е, по някакъв път може да има нещо да сме се замислили, нещо много гениално да не е дошло на ума. И тогава трябва да използваме всички тези метки, които си правим тук и нахвърлени мисли, за да може да си обясняваме нещата по друг начин. Например, тези четири царства на минералите, на растенията, животните и човека, да ги знаем къде се намират вътре в нас. Например, минералите са ясно къде. В човешкото тяло, кое е отговаря на минералите? Костите. Добре, костите, ето това е. Растенията са тъканите. Нали при тях за първи път се появяват тъкани? Значи тъканите и органите. И обаче от кои от органите? Защото има после още по-малки разделения, няма да влизаме съвсем в детайли. Но ако костите са минералите, значи тъканите са от растенията, има наследство. След това мускулите специално представляват животните. И след това нервната система вече представлява с мозъка, представлява човека. И така ми четирите царства напъхани вътре, като в една матрешка, която представлява човека. И по този начин, пак казвам, когато мислим за някой дете, собствено или ученик, или дете, такава, до което възпитаваме, или себе си, можем да правим връзки с това. Къде имаме проблем, кое ни боли, за да видим в кой свят, например, ако имаме проблем с някой човек, по-лесно да ни боли главата, нали, отколкото да ме заболи крака. Нали е така? Да. Има, значи, някакви връзки между всички тези неща. Ако нямаме правилно отношение към растенията, тогава това се отрази на белия дроб. Няма нищо. Белия дроб, нали, там, да, като дърво фактически. Точно така. Да, винаги, да. И винаги може да си направим такива връзки, да си знаем. Да не говорим за това съответствие, напомнихме го миналия път, което говорихме за петте
добродетелите, те части на човека, главата, нали, ръцете и краката, нещо също означава. Ето сега още една аналогия, такава, която е не само, че е жива, ми е направо част от нашата анатомия и физиология. Тези паралели трябва да се знаят, нали, как всъщност присъства живата природа вътре в нас. Да, точно така. И още неща има, още връзки има, че с четирите съзнания също. Нали, вътре в нас тези четири съзнания отговарят на един от, на едно от тези четири царства. Вие сами може да ги разпределите. Можете ли? Да разпределите подсъзнанието, съзнанието, самосъзнанието и свръхсъзнанието към тези четири царства. Написахме ги. Тогава да добавим още четири неща. Тези четири фактора на здравословния начин на живот също се отнасят там. И те могат да се разпределят на тези четири места. И още има четири. Четирите математически действия, как ще ги разпределите тогава, да кажем сега в това? Ако трябва четирите математически действия да ги разположите в четирите съзнания, къде ще ги сложите? Ако искате да направим един опит, направете го за 2 минута. Разпределете умножение, деление, събиране, изваждане към четирите съзнания. Да видим какъв резултат ще се получи. Готово ли? Тези четирите действия ги има вътре в човека, в работа на клетките, нали? Делят се, размножават се, изваждат и излизат. Има някаква логика, по която човек може да подели всичко това. Така се раждат науките. Светлина, топлина, това са история, т.е. това са география, биология, химия, всички тези неща, така се раждат. Ето математиката. Ако знаем много ясно и точно кое действие към кое съзнание се отнася, това доста би ни помогнало, ако сме учители. Моля? Вие кажете как сте го направили. Ако иска някой да каже. И даже може да се дава. Умножението свръхсъзнание. Умножението свръхсъзнание. Да, друго? За душата се каза, че е била склад. Нали, сложихме душата в подсъзнанието. Нали, спомните ми, нали път? Долу сложихме душата, тя се каза, че е склад. Обикновено склада човек какво прави. Събира всичко, трупа. Значи там долу тогава кой знак? Би трябвало да бъде събиране. Нали? Събирането. Значи тай долу, което е душата, пък най-горе, където е духът, това са двете неща, които имат положителен знак. Това са събирането, а горе умножението. И тогава сега да си разкажем една случка, то още не е дошъл Велик ден, но една случка, която е от Евангелието, когато Христос нахранил с 2 риби и 5 хляба толкова много хора, какво е направил тогава, как успял да го направи? Той ги умножил, нали? Лечи си с коя част от съзнанието е работил, нали? И какво може да прави с тогава това съзнание? Във физически говорим, нали, какво може да прави. Нали, че ако тогава това съзнание е развито, ние можем да умножаваме всичко, което си искаме, ако трябва. Значи това е работа на свръхсъзнанието. И тогава останалите две лесно, по-лесно биха могли да се намерят. Например, на здраве, когато казваме за растението нещо... Трябва да е делено. На клетки, например. Достатъчно, че сложихме и свръхсъзнанието, и за душа, и за подсъзнанието. Друго едно правило, което е за живата природа, освен че си търсим някакви начини да се нагласим към нея. Понеже казахме, че живата природа е жива, разумна, съзнателна, а това означава, че се управлява от ред, правила и закони, значи веднага целият си каже, аз за себе си казвам, тогава ред, час по-скоро, трябва да науча тези правила. И те могат да бъдат обаче малки, могат да бъдат и големи. Например, малките правила ще родят един закон. Няколко закона ще направят един принцип. След малко света ще говори за принципите, които стоят вече най-отгоре.
А малките правила са, например, не, ще кажа едно по-голямо правило. Трябва да дишаме. Това е много важно. Дали ако не дишаме, някак, това значи е закон. Важно, голямо, но не най-голямо. Обаче, за да, как да дишаме, как да сложим носа, това са малки правила. Ето такива малки, малки насложени правят нещо по-голямо. И най-накрая, докато стигнем до тези 7 принципи, за които ще говори Светла. Обикновено друго за живата природа казва, че обхваща космоса, обхваща Земята, хората, всичко, че е била безкрайна. Нали така се изразяваме за Вселената? Всъщност, от гледаще пак на това, за което говорим като теория, тя е само една 12-та част от всичко, което съществува. Представете си, може ли човешко съзнание да обхване такъв размер? Трудно. Но пък така си даваме много простор за нашите мисли. Ако някой се чувства много свит и отрепан, и смачкан, и огнетен, и стурмозен, вкъщи някой път, когато е на семе, тогава да си помисли това колко е голяма всъщност природа. Първо, че видимата Вселена тук е безкрайна, и второ, че тя се представлява само една 12-та част от всичко, което съществува. И тогава ще види как от само себе си ще му дадат сили да преодолее всичко това, което съществува, защото ще е много пространство за него и живот и енергия. Другото правило е, то даже пак го включваме така като разсъждение, е следното. Някои неща ще ги пропуснем. Не, това не е правило. И това е правило. Не, тя природа пропуска много работа. И ние ги пропускаме, но да, някои неща за неща е много сложно. Другото нещо, което е, че природа има една цел за нас. Конкретно, за всеки. И ние трябва това нещо да си го зададем себе си като питанка. Вътре в нас, в главите ни, трябва да има една питанка, която постоянно да бъде жива. И тази питанка представлява каква е целта на природата за мен. Този въпрос има много отговори. Днес е един, утре друг, след 10 години трети и така, така, така. Но тази питанка постоянно трябва да съществува. Това е здравословно за вътрешния ни живот. Защото ние се интересуваме по този начин от природа. Ако ние се интересуваме от природа и тя се интересува от нас, това става в същата секунда. В който момент аз се запитам какво ли мисли природата за мен и от какво ли трябва да направя, тогава тя изведнъж казва, о, имам една цел за теб. Аз ще ти кажа какво трябва да направиш. И хоп, и аз вече ще имам един потик малък, който може би ще го разбера утре или други ден, но той ще дойде и аз ще знам какво да направя. Защото за всеки, нали, ние си умена, аз знам какво трябва да направя за себе си, но това нещо, то е разделено на части. Първо разделено на години, после на дни, после на часове. Сега, например, сме тук, знам, че трябва да бъда на семинара, после да бъде еди къде си и така. Някой път не знам какво да правя. Той е защото, ето това, както казах, някои работи ги пропускаме. Но той е пак, за да бъдем свободни, да се чувстваме, никога не е сложила един комод. А ние пуснаме свободно да си вървим, да си правим какво си поискаме. До момента, в който нейната цел обаче изведнъж се стълкнови с нашите намерения. А ние много често се стълкновяваме и те стълкновения ги наричаме, нали, или болести, или трудности, или препятствия, изпитания, мъчения, скръб, всичко останало. И когато се стълкновим, тогава изведнъж се сещаме и казваме, да, трябва всъщност да се сетя, защо ми се е случило това. Ето това са правилата. Ако знаем правилата в природата, например, ако знаем, че има гравитация, няма да скоча от третия етаж, нали? Че сляза по стълбите. Защото знам. Или срещна сила. А също нещо, ако знам, че съществува нещо, което им противодейства, тогава ще бъда много предпазлив, за да го направя. Било то морален закон или чисто физически, какъвто и да е той. Това е целта да учим и малките и големите правила. Та малките правила, освен да си пипаме носъпките, дали да излезеш кой крак, да излезеш от къщи, какво да си помислиш, като се събудиш, с коя ръка да ядеш, какво да ядеш, даже кой ден и в колко часа. Всички тези работи постепенно човек може като си даде едно направление на мисълта да ги научи. Определиш ли това за друг въпрос? Да. И коя е целта на живата природа спрямо нас? Със сигурност има една. Аз не знам. Аз не съм живата природа. Нали? Съжалявам, обаче сме част от нея. Значи знаем едно нещо, което е. Със сигурност живата природа има една много голяма цел за нас. Тя е добродетели. Защото по тези правила, които написахме сега, които слагат основата на едно разсъждение вътре в главите, нашите, и като писахме, че всичко е живо и разумно, то е другото, че човек е добър.
най-големият престъпник, както казахме миналия път, нали спомняте, миналия път говорихме за престъпниците и за лошите новини. Като какви последствия едно говоря. Но и най-големите престъпления да виждаме, най-големите противоречия, да си казваме на инат, нали, човек е добър. Но казвам си го много, много пъти. И толкова пъти, че накрая взема да се го повярвам. Човек е добър. Добър. А доброто, разделено на парчета, тогава вече това са отделните добродетели. И минали път казахме пък как природата работи върху добродетелите. Когато ти сложи между две крайности, понеже човек пита добре, кое е добро? Има ли добро? Дали някой ти казва това добро? Има ли късмет? Има ли щастие? Има ли добро? И като ги разсъждаваме така, трябва да ги търсят и да ги намерят. И щом зададем такъв въпрос на природа, тогава вече тя ни слага в крайностите. Ще ни сложи да кажем, както минали път говорихме за парите. Ако питаме къде е доброто при използването на парите, много ясно. От една страна ще ти сложи да нямаш нищо, от друга страна ще ти сложи да бъдеш милионер. И като намериш по средата, тогава вече се казва ето къде е доброто. Всички добродетели се намират по средата, казахме чисто като математика. Теглим една права отсечка и като намерим с перегела точно по средата, там е доброто. Средата на тази отсечка, там е доброто. От една страна стои скъперничеството, от другата страна излишния разкош, разхищението, а точно по средата стои една добродетел, която означава, че тя стои точно колкото върха на една игла. То е едно равновесие. Затова един ден човек е добър, на други ден може да не е чак толкова. Защото изгубва това равновесие, тъй като мястото, на което трябва да се закрепи като добър, е много малко. На един крак трябва да стоиш. Няма място за два крака. И когато ние сега вече разберем и приемем, ако нямаме конфликт вътре в себе си, на интереси, ако няма конфликт на интереси в нас и да си кажем, да, природата иска добродетели, но на мен ми трябва нещо друго утре да свърша, природа трябва нещо да направя на работа и някъде другаде, тогава вече кажем ли така, ние вземаме друга посока и разбира се, ще видим какво ще се случи. Обаче тя работи понеже много бавно и затова другото правило, което е възприето в тази философия, за която сега приказваме, е, че спокойно можем да използваме повече времето, отколкото енергията. Тоест една природа, казваме, като една формула, пишем Т е по-голямо от Е. Времето е повече от енергията. И затова, ако ние трябва да правим избор някой път за нещо, е по-добре да използваме повече време, отколкото повече енергия. Това правило може да го опитаме и тогава да видим как работи. Ако за нещо ви трябва много енергия да свършите, по-добре го прехвърлете във времето, оставете го да се случи от само себе си. С една такава вяра, защото вярата работи с времето, и тогава нещата ще се самоподредят. На финал ще научим една песен с помощта на Бузко. Още малко да върна. 2, 3, 4. Всички се разбърват. Ще се случва. Последно нещо. Даже накрая едни както помощни средства ще използваме много технологии, високи технологии. Те са следните. А тъй като иначе би било много трудно да ги изреждаме нещата, за да се запознаем с тях и да говорим, както сега казахме, не е достатъчно дори само да знаем, че има природни закони, защото иначе те звучат много абстрактно. Някакъв закон, който се работи, какво означава този закон и там има обяснение всъщност как работят тези природни закони. Обаче трябва да се научим да разпознаваме символите в природата. Защото природа иска да ни каже нещо с някакъв знак, както сме свикнали да го наричаме със знаци. Тук в града много често го наричаме знаци, нали, нещо ни се е случило, срещнали сме случайно някого, случило ни се нещо изнядващо или неочаквано толкова, че то ни е впечатлило, или пък сънуваме нещо. Нали, докато отидем с природа, там виждаме най-различни разнообразни форми. И затова ние трябва да направим една връзка между формите и символите, и да разберем, има ли някакво универсално значение. Например, ако сънуваме едно нещо, в съня си видя някаква птица или някой човек,
и го срещна на улицата, едно и също ли е посланието, което ми казват на мен, природата, която ми говори, защото ние чакаме природата да ни проговори, но тя чакаме да ни говори на български или на английски или на френски. То може да ни стане. Тя може да си има нещо друго. Ние, ако знаем, че природата работи чрез тези форми, трябва да ги знаем. И аз, ако съм много кон, трябва да знам да кажем, че се отнася за ума. Нещо иска да ми кажат за ума. Въседнал някой един голям кон, значи, о, това е някаква много голяма велика идея, към която ще се докосне или нещо ще трябва да направя с нея. Или пък да кажем, съм много котка, че котката нещо направила, тогава ще се каже природа ми казва, че трябва да набегна върху вътрешната чистота. Ето такива символи, знаем ли ги ние какво означават? За да можем вече да ги използваме в своето общуване. И за да си помогнем как точно откъде да ги намерим, има такива книги първо, но като стане повече време или днес или другия път, да ви кажа, че всичко това, което ние сме изчерпили, би било доста странно, ако ми ви покажем. Как всъщност вие самите да си вземете една лодка и да ходите там и може и бански, да ходите да плувате и да гледате и да гребете колкото си искате. Това означава всичките беседи в електронен вариант да си ги свалите на компютрите, да имате една програма, която може да ги индексира и да търси. И аз като отида вкъщи ще напиша примерно в тази програма, дейта сърч или в артовато или нещо друго, ще си напиша вътре котка или котката и ще си го дам на търсене и изведнъж обясети ще ми издават 7-8-10 неща, които ще се отнасят до нея и ще се потопя в самата тема и после ще знам повече от вас, нали? Знаете ли как става? Това е. Не, знаенето идва от опита, нали, не от четенето, но все пак е добре, нали, да знаем в каква посока просто да търсим. Така че, ако се ориентирахте от тези думи, това бе достатъчно. Благодаря. Сега, съвсем в духа на живата природа, трябва да научим една централна песен, която е сърцето на слънчевата педагогика и се нарича «Изгрява слънцето». Един въпрос към само. Кое е обратното на живота? Има ли нещо, което като дума и като смисъл е обратното на живота? Застой. Има ли? Застой, казва така. Застой е движение обратното. Смъртта. Смъртта обратното ли е на живота? Не, не. Не, нали? Нали е раждане? Смъртта е обратното на раждане. Нали така? Да. А раждането, вижте какво съответствие има само. Раждането е по-скоро като една отворена врата. Нали, нещо подобно. През която живота влиза, пък смъртта е врата, през която живота излиза. Все едно влизаш на къща, тук живеем, после си отваряш вратата и хващаш пътя. Например, има от паневритмите друго съответствие. Има едно упражнение в паневритмите, което се нарича «Ето го, ражда се красивия ден». Шесто упражнение. Има едно упражнение, казва се «Отваряне». Нали, то така се изпълнява. Вижте какво съответствие между движението, нали, да отвориш и между думата раждане, затова раждането, нали, на живота, друга дума обратна няма. Затова животът, той е непрекъснат. Там няма граници, няма начало, няма и край, а раждането и смъртта бележат някакъв друг край. И трябва да научим песента за смъртта. Повторяме го.